Днес ще сглобим едно мое любимо бързо и вкусно предястие. Ползвам думата сглобим, защото използвам палачинки, останали от закуската, както и каквото имам в хладилника. Това не е точно рецепта, защото оставя огромно поле за импровизация. Да започваме. Ще нарежа една щафета колбасна кръгчета. Може да ползвате също луканка или филе. Подреждам кръгчетата в две редици, така че да се застъпват и ги режа грубо на ивици. Това ще помогне при асамблирането и рязането на парчетата от тортата, но и при яденето, защото няма да стърчат големи парчета колбаса. Също ще използвам един буркан кисели краставички, които изцеждам, почиствам от стъблата, ако има такива, и режа по дължина на 4-5 парчета в зависимост от големината им. Може да подготвите и кашкавал, който да рендосите. В моя случай аз ще ползвам кашкавал на слайсове. За асамблирането ще ползвам пръстен или форма за печене с падащо дъно. Подготвяме избраните сосове и сме готови да започнем асамблирането. Аз ще ползвам лютеница и готова майонеза. Слагаме малко майонеза на дъното с цел да залепим основата да не мърда и поставяме първата палачинка. Върху нея слагаме няколко лъжици от майонезата и я разстиламе грубо. Не е нужно да сте прецизни, защото следващата ни стъпка е да сложим още една палачинка отгоре и с натискане да разнесем сосът равномерно между двете палачинки. Така няма да се наложи да ползваме лъжица за това, ще улесни процеса, а и двете палачинки ще имат сос по тях, което ще застопори продуктите между тях много по-добре. Отлепяме втората палачинка и я оставяме на страна. Ако е нужно, както в моя случай, може да добавите допълнително сос. Слагаме продуктите по наше усмотрение. Аз ползвам колбас и кисели краставички за първия слой и връщам втората палачинка отгоре. Не забравяйте да притиснете палачинките, за да може да разпределите продуктите равномерно. Повтаряме целият процес и с втория сос. На този слой ще сложа слайсове кашкавал Монтерей Джак. Много харесвам вкуса му, но в този случай го ползвам най-вече заради факта, че е предварително нарязан на слайсове. Завършвам с начупено бяло сирене. И отново поставям предварително подготвената палачинка отгоре, като натискам центъра на тортата, така че продуктите да се разпределят равномерно. Ето тук идва и нуждата от ринга. Той не позволява на съставките да изпаднат отвън при натискането. Така тортата ще стане значително по-равномерна. Всичко продължава, докато ви свършат палачинките. Не е нужно да се ограничавате откъм съставки. Искате чушки халапеньо, сложете чушки халапеньо. Искате маслини, давайте. Може дори да използвате хумус или гуакамоле. Дори само намачкано авокадо, ако ви харесва. Ще ползвам 3 варени яйца за окрасата, като ги настъргвам на ренде или през цедка. Моята логика при избора на сосовете е следната. Ако преобладават сирена, лютеницата е за предпочитане. Ако има много зеленчуци, слагам повече майонеза. Ако ли пък ползвате много месо и колбаси, добро допълнение би била горчицата, но не ползвайте всичко наведнъж, защото вкусовете ще се загубят изцяло. Ако имате останали краставички, може да ги нарежете на тънки лентички и да ги сложите отгоре. А сега и няколко странични коментара. Не е нужно винаги да ползвате собствена майонеза, но е добре да прочетете съставките и преди да я закупите. Тази е без консерванти и с яйца от свободно отглеждани кокошки. Също така, ако ви трябва рецепта за палачинки, може да видите моята рецепта на линк горе вдясно. Оставям солената торта да престои няколко часа в хладилник, след което махаме рингът. Вижте тези пластове. Как се виждат и продуктите. Сигурен съм, че и гостите ви ще ги оценят. Да ви е вкусно!